Лили, Мишленце, добро утро! Трябва ли вече да ставам? Да, малката ми, ставай! Сънувах нещо много хубаво, че отивам да яздя. А, но днеска трябва да яздя, имам час, нали? Да. Трябва днес да погледаш малко близнаците. Да, разбира се. О, колко меко кили, много е приятно. Отида в... Първо да се погледна в огледалото. О, как изглеждам. Ай, каква ми е косата, толкова рушева. Трябва мама да ми помогне. Мама, ще ми помогнеш ли с косата? Да, идвам, само първо си скъпи. Да си взема душ. Първо ще отида до туалетната. Ей, тези не са за мен, тези са за малките близнаци. Аз имам голяма туалетна. Сега отивам да си взема душ. О, кой се къпа тук толкова ниско? Не е за мен, аз съм по-висок. Така е по-добре. Да се изкъпя сега. Готово. Това беше приятно. Изсушавам се. О, моята коса изглежда по-зле от преди душа. Мамо, идваш ли? Да, идвам. Нищо не виждам. Лили, сега ще ти оправя косата. Благодаря. За да ти е студено, облечи си халата. Сега ще ти е топличко. Аз ще се погрижа за косара ти. Знаеш, че малките не могат да останат за много време сами. Първо трябва да изсушим косата ти. Горещо ли ти? А сега хубаво да ги срешем. Внимателна съм. Първо връхчетата и така нагоре. Готово ли? Не още, искам да ти сплета косата. А, добре. За да изгледаш красиво, понеже ще имаш час по... поезда. Може да ми оплетеш френски плетки от двете страни? Да, добре. Започвам от една страна, после и другата. Ще изглежда хубаво. Аз сама не мога да си направя. Като порасна ще те науча. Много са красиви. Ще ти покажа как се правят. Но мисля, че си още малка. Може да пробваме на куклите ти. Да, аз правя с удоволствие прически. Още малко? Да, надявам се да не те скубя. Не. Готова си, Лили, може да се погледнеш в огледалото. Изглежда върха, точно така си го представях. Това е твоето облекло за езда, заповядай. Благодаря. Стои ми много добре. И сега съм готова, може да отивам. Добро е. Лили, може ли за малко да погледаш децата? Аз трябва да свърша нещо. Добре, но имам... урок по езда. Да, скоро идвам. Това е брат на Тимо, а това е малката ми сестра Тереза и те са близнаци. Момче и момиче. И е доста трудно да си голяма сестра. Сега сте послушни, обаче следващите минути ще стане хаос. Ей, къде отиваш? Тереза, не дей да ревеш. Добре, давам ти шишенцето. Тимо, стой тук. Спри, къде отиваш? Мама ще дойде след малко. Изчакай тук. О, Тереза, не ти сега. Стойте. Правят каквото си искат. Мама вече доста време няма. Ще пропусне часа по езда. Мамо, трябва да ме закараш. Да, е сега. О, успях. Липсвах ли ти, Шуга?
трябваше да забрави да закусвам, но мама ми даде нещо. Ти имаш ли сестра, Шугър? Да започваме най-накрая. Айде, Шугър. Това беше моята сутрешна рутина. А вие имате ли сестри или братя, които трябва да гледате?